Добре дошли в света на ясновидството с мистичната Серафима, където вашите въпроси намират своят отговор. Тук в атмосфера на мистицизъм и духовна сила използвам древни и съвременни техники, за да внеса яснота и хармония във вашия живот. Добре дошли в който търси, намира. С помощта на махалото получавам бързи и точни отговори на въпросите, които не търпят отлагане, с да или не, мигновенно и категорично. Чрез картите Таро разкривам дълбоките пластове на вашето настояще и бъдеще, предлагайки аналитични прогнози, които осветяват пътя ви напред. Руните от своя страна разкриват тайните енергии, които движат живота ви, показвайки ви невидимите влияния и как да ги използвате в своя полза. Но това не е всичко. Предлагам и специално енергийно лечение, балансиране на чакрите и пречистване на аурата от негативната енергия, възстановявайки вашата вътрешна хармония и жизненост. Моите дарби са вашето средство за насочване в правилната посока. Те ще ви помогнат да приоритизирате най-важното и да разкриете скритите истини, които ще променят живота ви. Свържете се с мен, за да се потопим заедно в мистериите на живота и да открием отговорите, които търсите. Нека заедно отключим пътя към вашето истинско аз. Очаквам ви! Здравейте, търсачи на истината, и добре дошли отново в моят канал, който търси, намира, с мистичната Серафима. И понеже вие сте търсачи на истината, добре дошли на всички нови абонати и, разбира се, благодаря за доверието, което моите клиенти ми предоставят и за вашето ценно време. Благодаря също така много на тези от вас, които всъщност са критични към мене. Рядко се случва, но благодаря, защото всъщност това ми помага да се усъвършенствам и да ставам все по-добра с всеки изминал ден. Сега, днес ще направим сеанс, който ще бъде за намислената личност. Какви са неговите чувства? Дали тези чувства, които вие имате към него, дали той отговаря със същите чувства, мисли? Хайде да видим сега вашето състояние, моментното, какво е в момента. Така, значи тук имаме някаква загуба, нещо, което е дали някакъв момент, в който вие сте се разделили, дали тази личност пътува и не обръща така, не ви вдига телефона, може би нямате някаква комуникация, нещо е било казано, нещо е станало, за което всъщност вие сте доста емоционално, тъжни сте, депресирани, не точно, но наистина разочаровани, наранени, усещате, че доверието се е изгубило, че нямате вече доверие, това, което вие давате не е оценено, че личността всъщност не оценява това, което вие се опитвате да покажете, да дадете и, разбира се, да промените. Това, което вие желаете, като че ли вие сте просто разочаровани. Хайде така да го кажем. Изневяра не бих казала, но бих казала така някаква комуникация, която всъщност се е случила, или неизказани мисли, неизказани чувства между вас. Но определено имаме някаква така доста комуникация, която нещо, което се е случило. Аз така леко ще... картите са малко по-големи. Хайде сега да видим още какво имаме. Основата, всъщност вие това, което търсите във връзката и партньора ви, което търсите всъщност и двамата, е една стабилност, една сериозност, защото тук имаме търсене на стабилността, търсене на сигурността. Това е една мощна енергия, която искате да знаете, че можете да разчитате на тази личност, че можете да се доверите напълно на тази личност. Имаме солидарност, която трябва да има и от двете страни. Не трябва да има
егоизъм, ревност, злоба, тези качества, като че ли вие сте усетили, може би, тази личност да бъде така доста егоистичен или егоистична, нали, може да е в женски род. Тази личност доста егоистично постъпва в много от ситуациите. Дори той не се притеснява дори да го изказва, да го казва, да го показва, този егоизъм. Аз съм, за мене това, аз мисля, той като че ли няма. Разочаровани сте, защото вие се опитвате, вие се адаптирате, докато не виждате тази адаптация от срещната страна. Точно така се усеща тук енергията, която живее между вас. Той като че ли дава с едната ръка, но взима с другата ръка. Така че тук имаме дисбаланс и то дисбаланс идва не от ваша страна определено, а идва от страната на мислената личност. За това действие и това начина, по който той постъпва, ви разочарова и се чувствате наистина доста... Нямате силата, вече не знаете, изгубили сте всякакви подходи и търпение, за да продължите напред. И може би сте оставили така нещата да се степенуват от само себе си, или сте оставили вече птицата да излети и ако се върне наистина да бъде с някаква промяна. Защото отново казвам, тук търсиме стабилността, а не егоизма, не... Наистина егоизъм. Не знам защо, много студена личност, усеща се, вие го усещате, вие сте, отново казвам, човек над нещата, защото тук обаче ми се показва с третата енергийна карта, която е на Таро колодата, едно приключване, като че ли, знаете ли, казвате си, тези уроци като че ли не приключиха. Като че ли винаги давате, е недостатъчно. Като че ли някакъв изблек от тази енергия, която сте изморени буквално да давате. Вие трябва да получавате много правилно. Аз тук казвам на всички вас, които гледат този сеанс и разклад, че вие трябва също да получавате. Не може само да се дава. Трябва да има баланс в тези взаимоотношения. Сега, мисли ли за вас? Хайде да видим. Мисли ли за вас? Тук бих казала, че има някаква отхвърляне. Той мисли, но като че ли отхвърля тези мисли. Като че ли отхвърля и не желае да мисли. Той като че ли не иска да се фокусира. Сърцето му казва едно, мисълта му казва друго. Или хората, които са около него, които той слуша, или си намира извинение, което също е възможно тази личност да си търси извинения, постоянно да има някакви извинения, постоянно има някакви причини, които той никога не е виновен, а той винаги обръща нещата. Ситуацията не е била така, вие не сте прави, хората така, слуша много, влияе се много от чуждото влияние, чуждите приказки, хорските приказки, какво казват, какво мислят, как ви оценяват, а не оценяват, като да застане за себе си и да каже да, тя дава, тя е това. Явно това, което тази личност е изпитал в миналото, го е превърнал малко в по-студена личност, по-дори жестока по някой път, по-хиперактивен за себе си в моето лично аз. Има някакъв страх. Като че ли тази личност има някакъв страх, който той се притеснява. Отново, сърцето казва едно, мисълта казва друго. Има някакъв изпълнене с някакви страхове, с ревност, дори към себе си. Дали ако започне да ви обича, дали наистина се отдаде на тези взаимоотношения, няма да бъде отново наранен. Нали, по този начин, или да бъде наранена тази личност, по този начин той разсъждава или тя разсъждава, нали, личността, за която вие мислите. Тук има като че ли е блокиран, като че ли е на куцо магаре на мост. Много се извинявам.
Но като че ли наистина тук той е запецнал на едно място и хем се опитва нещо да направи, обаче като че ли се спира, нали? Мисълта го спира и той казва не, това няма да стане. Хайде да видим още. Какво имаме? Отново седмица, много интересно. Тук отново имаме един кораж. Той има коража, иска да направи промяната, но доста плахо постъпва. Промяна желае, кораж има, но като че ли се уповава само на неговия личен опит и на неговото лично мнение. Така че тук имаме доста интересни енергии, съвкупност от тази личност, която вие мислите за него. Доста сложна личност да се схване точно какво иска или не знае къде го сърби и какво го боли. Сега, тук имаме отново някаква липса, защото тук имаме креативността, която може би трябва, неочакваното, което трябва да стане, медитация ли е, успокояване ли е, спокойствието ли, което той трябва да намери, баланса в себе си да намери. Тази личност трябва да намери някакъв баланс, да знае наистина какво желае, защото по този начин той обърква вас и всъщност стават много небалансирани вашите взаимоотношения и тук вече се губи контрола в вашите взаимоотношения и вашите чувства като цяло. Така че тук имаме една енергия, която трябва кораж. Кораж да се изправиш. Ако наистина обичаш, наистина да го покажеш, да го приемеш, да го адаптираш. Самите чувства да се адаптират. Ако тази личност наистина, той има чувства към вас, мисли за вас, но се спира. Спира се благодарение на неговия егоизъм, може би, и се притеснява от това, страх го от това да не би наистина да се влюби прекалено много, да не може без вас, страх го да не бъде наранен. Може би личността, за която мислите, наистина се страхува да не бъде наранена и вече така едни огради е издигнал, преградил се буквално само и само да не бъде наранен. Какво имаме? Слънцето. Оказва се, че ако наистина тази личност желае да бъде с вас и ако наистина желае да отдаде сърцето си, любовта си, да покаже емоциите си, той ще бъде освободен от всички тези нрави негативни, от всички тези бариери, които е поставил. Ще освободи емоциите си и тогава вече хората ще го приемат. Той ще покаже на всички тези хора, с които той разчита на тях, като че ли има моменти, за които дали семейство, дали женен, разведен, не знам, дали са му неговите приятели, познати, но ако той наистина покаже какво усеща към вас и наистина спре да ви пази в тайна, да ви крие, хората ще го приемат, но не всичко е въпрос на хората как го приемат. Тук е много интересно. Отново казвам, много странна птица, защото не е важното хората. Щастието ще намери, мира ще намери самият той, когато той отдаде себе си на тези чувства и остави духа да свободен, нека духа да му пътува, да лети, нека духа да бъде щастлив, тогава всичко ще се нареди, ще си дойде на мястото. Дори финансово виждам като изблик на любов, на финанси, на хармония в семейството, във вашите взаимоотношения, в комуникацията, ако той просто прекрачи границата на тези бариери и срути тези илюзии за предпазване, защото рано или късно тази личност, ако не отдаде себе си, той ще остане сам, самичък с неговия егоизъм и с неговото предпазване от това да не бъде наранен. Това ще бъде към него, той ще се вместо позитивно ще се обърне към негативно. Така че тук трябва да има баланс. Да, както казах, любовта е даване, приемане и даване. И тук какво имаме още? Вие се притеснявате някакви, и той го мисли, и вие го мислите. Вечерно време, когато си легнете, когато останете сами, когато сте сами със себе си, постоянно някакви мисли се стрелкат във вашите чувства, емоционално, ментално, някаква болка, като че ли едно тъжно ви става, жалко ви става, но вие трябва да бъдете над нещата и да
оставите, може би, ако тази личност крайна сметка не желае промяната, вие не можете да наложите тази промяна на тази личност, на този човек, на мислен, който вие желаете да промените. Това е невъзможно. Хората трябва да го приемат и да бъдат готови за една промяна. Ако човека не желае промяната, той няма да направи промяната. Вие ще бъдете негативната, вие ще бъдете хората, които му пречат реално в неговия живот и няма да може да разбере дори какво вие целите и какво сте дали и защо не сте били оценени. За него е нещо нормално да се дава по този начин, а той е свикнал винаги да взима, да приема и другата личност да се адаптира. Така че тук имаме доста дисбалансирано. Вие давате, той взима постоянно и вече се губи нишката. Тук сенджира се къса и за това става тази меланхония във вашите взаимоотношения. Картите казват, че трябва да бъде промяната, трябва да се направи, ако желае бъдещето да има, тази връзка да има бъдеще, тези взаимоотношения да имат бъдеще. Ако тази личност до сега не ви е звъняла, той трябва да вземе телефона или тя трябва да ви се обадят, те трябва да направят първата крачка. Не може само вие да правите тази крачка, така че имаме промяна, ново начало. Имаме сътрудничество, подкрепа. Вие трябва да усетите тази подкрепа, която вие давате и вие да я имате. Не може да бъде, пак казвам, само сега да видим следващата карта какво е и какво имаме. Празнота в любов. Да, точно както го казах, нали, вече се получава дискомфорта, дисбаланса, неизказаните чувства, празнотата. Колкото повече време преминава, толкова повече негативи идват в главата ви, толкова повече всъщност и двете страни започват да дърпат конците в двете посоки. Няма ли разговор, няма ли комуникация, няма ли честност тук и доверие, което е много важно, защото тази личност се притеснява, той е много ревнив и се притеснява да не би пък в момента, в който той се отпусне, той ще започне да ви ревнува и нещата ще отидат вече на едно коренно различно ниво във вашите взаимоотношения. Хайде да видим още какво се дава тук. Императрицата, тук се казва, че вие трябва да бъдете над тези неща и да контролирате себе си и ситуацията до момент, в който е желано да бъде и когато вие разберете, когато вие давате, а то не се иска, то не е полезно. Когато вие искате да дадете, а те не желаят, тогава вие отново идвате в негативно. Така че трябва да знаете баланса. Кога и кой да допускате вече в живота си. Дали е било достатъчно, дали прекалено много време сте чакали, прекалено много сълзи, прекалено много манипулация сте имали върху вашите взаимоотношения. Тук е необходимо вече този истински подход, който трябва всъщност да направите. И един последен съвет, който искаме от картите да направим е магиосникът. Най-уникалната карта, която може наистина да попадне точно в този сеанс. От всичките 78 карти виждате, че се изтеглят точно определени енергии на точно определения сеанс и въпрос, в който в момента всъщност разглеждаме. И тук имаме магиосникът. Какво е всъщност това? Това е манифестацията на нещото, което е тайното, но нещо, което вие ще разберете. Енергиите ще работят за вас, ще намерите истината, ще проправите път в тъмнината, ще намерите изход за вашата болка, за вашата депресия, за вашето отчаяние, за вашата самотност. Вие трябва да намерите в себе си този подход. Имаме, знаете ли, усеща се една интуиция, която ще ви поведе като spiritual guide, ще бъде като спиритуално, ще ви пътеводител, духовен пътеводител, който всъщност вие ще намерите и всъщност ще излезете от тази ситуация. И благодаря на Господа и на Вселената и на всички енергии, които наистина ще подадат ръка и ще ви подкрепят, защото ако вие не намерите подход от хората, подкрепа от хората, подкрепата ще дойде от Вселената и от Всевишното. Търсете
и се молете на Господ, не на хората. Желая ви успех за личния и индивидуални разклади. Се свържете с мене. Чао!